Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването «Зрителите питат, пасторите отговарят». В следващите минути отново заедно ще размишляваме над различни теми с помощта на пастор Николай Марков, пастор Пейчо Мухтаров и пастор Николай Кокончев. Останете с нас! И така започваме с въпроса, зададен към пастор Николай Кокончев. Грях ли е, ако не споделяме, че сме християни с приятелите си, които не вярват в Бог? Здравейте! Въпросът, на който трябва да отговоря днес е, грях ли е, ако не споделяме с приятелите ни, които са невярващи, че ние сме християни? Нещата не опират винаги до това, грях ли е или не. Нека по-скоро се запитаме, покорен ли съм на Святия Дух или не съм покорен. Свидетелството за Спасителя е най-голямото оръжие, с което ние завладяваме територии за Неговото царство. Така че за един истински повярвал човек, обичаш хората, е нещо естествено да свидетелства за Исуса. Има обаче много и различни ситуации, в които това може да се случи. По-скоро опасността е там, че ако от страх или от срам ние не смеем да кажем какво е станало с нас и кой е Господ Исус Христос. Както в много случаи обаче, и тук може да има крайности. Едната е да навираме в очите на хората вярата си, а от друга страна да бъдем тайни християни. Можем много да се получим от апостол Павел, който винаги използваше всяка възможност да даде свидетелство за Исус и да призове хората към покаяние. Той го правише обаче винаги в контекста на ситуацията, на културата и никога не пренебрегваше тези неща. Вижте той как винаги използва всяка удобна ситуация да свидетелства за Исуса. Сигурно е, че желанието на Исус е ние да посеем семето на вярата в сърцата на хората, а вече оттам нататък Святия Дух има грижата как това семе да порасне и тези хора наистина да стигнат до новорождение. Това е и принцип на вярата ни, залегнала в поръчението на нашия Спасител. Много често той казваше на хората, идете и разкажете какво ви сторих. Или идете и кажете на другите за Исус Христос. Вижте, не ангелите, ние сме натоварени с това задължение и с тази мисия да свидетелстваме за Исуса. Нека обаче не презираме хората, на които е трудно да правят това. Нека не се държиме арогантно с тях. Имам предвид християни, които наистина имат желание да доведат приятелите си до Исус, но често пътя не са толкова решителни. Мисля, че всеки, който има желание да сподели вярата си, ще има такава възможност. Това ще бъде един свръхестествен момент, подготвен от небето за отделния човек и това ще бъде и възможността, която ние трябва да използваме. Понякога е по-добре да оставим Святия Дух да подготвя почвата и тогава нашите думи ще бъдат чути. Културата обаче, обстановката, моментната ситуация са винаги различни и това много често определя и начина на благовестието. Но факт е, че личното свидетелство за Исус е довело най-много хора при Спасителя. Трябва да бъдем готови да не пропустим нито един момент от такова посещение. Сега нека да ви кажа и една основна причина, поради която някои християни се страхуват да говорят за вярата си. Много просто. Това е начина им на живот, който по нищо не се различава от това на света или техните приятели. Затова е логично да се страхуват, защото близките им знаят какво представляват и със сигурност няма да искат да чуят нищо за тяхната вяра. Вижте, ние сме отговорни за това как представяме Исус в този свят чрез живота си. И това е абсолютна истина. Когато гледат на нас хората,
те ще добият представа за този, в когото вярваме. Затова на едно място апостол Павел с болка казва, че някои се обхождат като врагове на кръста Христов. Много е просто. Живей по Божия стандарт, нека Исус живее чрез тебе и приятелите ти сами ще попитат защо си различен и какво е това, в което вярваш. Когато се решим да свидетелстваме, с учудване ще установим, че хората са много по-отворени и търсещи Бога, отколкото ние си мислим. На много места вече Бог е подготвил почвата и трябва само една искра, за да запали желанието на душата да дойде при Господ Исус Христос. И накрая нека ви кажа едно голямо обещание за тези истински свидетели, които ще свидетелстват за Бог чрез живота си, чрез делата си. В книгата на пророк Даниил, 12 глава, 2 и 3 стих. И множеството от спящите в пръста на земята ще се събудят, едни за вечен живот, а други за вечно презрение и вечен срам. Разумните ще сияят със светостта на простора и уния, които обръщат мнозина в правда, като звездите до вечни векове. Амин. Продължаваме с пастор Пейчо Мухтаров, който ще отговори на въпроса: колко време Исус Христос е бил в гроба преди да възкръсне? Здравейте, скъпи приятели на Българска християнска телевизия! Въпросът, на който днес ще дадем отговор, е: бил ли е Господ Исус Христос в гроба 3 дни и 3 нощи? От петък до неделя със сигурност няма 3 дни и 3 нощи, но нека да видим какво ни казва Святата книга Библията. Ще започнем с това, че Библията отброява денонощието от нощ към ден, а ние го отброяваме от ден към нощ. И стана вечер, и стана утро, ден първи. Така е отброявало и Божия народ дните. И стана вечер, и стана утро, ден първи. Отгоре имате дните, които са според Божия стандарт от нощ към ден, а отдолу са дните според нашия стандарт от ден към нощ, за да можете да се ориентирате. Второто нещо, което трябва да знаете, бил ли е Господ Исус Христос наистина пасхалното агне? И ако той е пасхалното агне, 5 дни той е трябвало да прекара преди да бъде разпънат на кръста в Иерусалим. По това време пасхата и безквасните хлябове са започвали в един и същи ден, а това е било 14-тия ден от месец Нисан. Като от 10-тия ден според Изход 12 глава до 14-тия ден, това са 5 дни, пасхалното агне е трябвало да живее в къщата на семействата и след това те да го жертват на 14-тия ден, т.е. 5 дни. Това агне трябва да бъде там, за да бъде тествано има ли или няма недостатък. Какво казва Божието Слово? Господ Исус Христос е отишъл в Витания според Йоан 12 глава 6 дни преди Пасхата и на следващия ден, там в Витания той е бил помазан за своето погребение, на следващия ден, 5 дни преди Пасхата, т.е. го посрещат в Йерусалим с палмовите клонки. И Господ Исус Христос прекарва тези 5 дни, получавайки, изцелявайки хората в домът на своя отец, където трябва да бъде тестван има ли или няма грях. И ние знаеме, че начина по който са му задавали въпросите, начина по който той е отговарял, дори когато са го изправили пред съда, не са намерили никакъв грях в живота му. Другото нещо, което трябва да знаете, приятели, е, че следващия ден, след четвъртък, когато е трябвало да принесат в жертва пасхалното агне, е така наречената голяма събота. В петък те са имали своята голяма събота, защото е бил ден за почивка и не трябвало да вършат абсолютно нищо, тъй като е започнала седмицата на безквасните хлябове и е продължавала цяла седмица. И този ден е бил наречен голяма събота. Затова Йоан в своето Евангелие, когато е трябвало да свалят телата на кръста, от кръста по-бързо, той казваше и настъпваше съботата, а оная събота беше голям ден. Всъщност това е било 6-ти ден от седмицата, веднага след като те са принесли в жертва пасхалното агне. След това те са имали тяхната регулярна седмична събота, в която е трябвало да си почиват. Или един път в годината те са имали две съботи поред, в които два дни, които са били съботни дни, когато е трябвало да не правят нищо и да не почиват. И много хора бъркат
голямата събота с регулярната седмична събота. Но нека да продължим нататък. И така, Господ Исус Христос всъщност в четвъртък вечер е имал своята Пасха, казваме, дните според библейския стандарт, и беше вечер, и беше утро. Четвъртък вечер, който е петия ден, започването на петия ден от Пасхата, която пасхалното агне трябва да бъде заклано. Той е ял Пасхата с учениците си, след което е бил предаден и сутринта рано осъден, и в третия час на деня или 9 часа по наше време е бил разпънат на кръста до 12 часа на обяд, 6-я час, когато започва слънчевото затъмнение в продължение на 3 часа до 9-я час на деня, за нас 3 часа след обяд. В 3 часа след обяд Господ Исус Христос казва: Отче, в Твоята ръка предавам духа си. И така неговата душа се отделя от тялото в 3 часа след обяд. И това се счита за неговото духовно погребение, тъй като душата се отделя от тялото и отива в недрата на земята, според пророчеството, което той каза, че неговия живот ще бъде като живота на пророк Йона. Не забравяйте, приятели, че пророк Йона, бягайки от Божието присъствие, денят, в който са го хвърлили в морето, за да утихне морето, е денят, в който те много са се борили с бурята, но се счита за ден, който Йона е бил в корема на морското чудовище. Така че, приятели, не е задължително точно до секундата да бъдат пълни 12 часа на деня. Така и нашия Господ Исус Христос умира в 3 часа след обяд, следва неговото погребение и имаме първият ден, който той е бил положен в гроба. След това имаме в петък през нощта, следваме библейския стандарт, и стана вечер и стана утро. Петък вечерта имаме първата нощ, петък през деня имаме втория ден, събота през нощта, вече това е нормалната, регулярна събота, в която те е трябвало да си почиват. Имаме неговата втора нощ в гроба, събота през деня имаме неговия трети ден в гроба и неделята цялата вечер имаме Исус Христос в гроба и рано сутринта той е възкръснал от мъртвите. Кога Господ Исус Христос е възкръснал от мъртвите, защо той казва на Мария Магдалена да не се докосва до него? Като първи плод от възкръсналите, той влиза в длъжността си на първосвещеник и трябва да отиде горе в небесната скиния и да я поръси със своята собствена кръв, за да очиства греховете на целия свят. Така че, приятели, и неговата кръв като доказателство, че е била пролята за греховете на целия свят. Така че, приятели, рано сутринта Господ Исус Христос възкръсва и той е чакал първо свещеника да издигне снопа от първите плодове, които са символ на възкресението. Винаги първите плодове са символ на възкресението. И Господ Исус Христос като първи плод на възкресението изчакал първо свещеника да придвижи снопа пред Бога и той се е възнесъл горе на небето. Така че възкресението е било рано в неделя, тогава когато е съвпадало с празника първи плодове. По този начин, изчислявайки времето спрямо библейските стандарти и спрямо правилата, които Бог е дал, Божието агне Господ Исус Христос е бил наистина 3 дни и 3 нощи в гроба, защото всъщност неговото разпятие е било в четвъртък, а не в петък. А сега ще чуем въпрос, зададен към пастор Николай Марков. Може ли да изгуби спасението си жена християнка, която се облича с панталони, подстригва косата си късо? Нека да чуем какво има да ни каже пастор Марков по този въпрос. Здравейте, скъпи приятели! Това е много интересен въпрос, дали може да изгуби спасението си жена християнка, която се облича в панталон и подстригва косата си късо. Става въпрос за това, дали това са грехове и дали нашия външен вид касае нашето спасение. Още в началото искам да ви уверя, че спасението на нашата душа е единствено и само по благодат чрез вяра. В Ефесяни, 2 глава, 8 и 9 стих, апостол Павел ни казва следното: защото по благодат сте спасени чрез вяра. И то не от сами вас, т.е. не от вашия външен вид и религиозни дела. Това е дар, т.е. подарък от Бога. Не чрез дела, за да не се похвали никой.
Тоест, нашата душа бива спасена от мъките на ада единствено и само по Божията благодат, т.е. ние не сме заслужили нашето спасение и чрез нашата вяра в Него. Вярата е онази, която ни оправдава пред Бога, а не нашия външен вид и религиозни дела. Спасение по благодат чрез вяра. Не плюс външен вид, религиозни дела, не плюс говорене на езици и водно кръщение, не плюс даване на десятък и дарение, не плюс благотворителност, единствено и само по благодат чрез вяра. Разбира се, ние трябва да сме облечени прилично. Трябва да имаме хубав външен вид и чрез нашето облекло да не ставаме за съблазън. Но трябва да ти уверя, че ти може да отидеш в ада с костюми с вратовръзка. Ти може да отидеш в ада, държейки свещичка запалена в православния храм, ако не познаваш Исус Христос, ако не си предал живота си на Него. Ти може да отидеш в ада покрит от главата до петите, с дълга пола, с покривало, ако не познаваш и не обичаш Исус Христос с цялото си сърце. Ти може да отидеш в ада с дипломите си, които са закачени на стената от богословското ти образование. Ако не познаваш, ако не живееш, ако не си отдаден на Исус Христос с цяло сърце и с цяла душа. Благодат и вяра. Аз мисля, прекрасен пример за спасение е разбойника на кръста, който беше отдясно на Исус. Той откликна на Христос с вяра. Каза: Господи Исусе, спомни си за мен, когато дойдеш в царството си. И Христос му каза: истина ти казвам, запетая, днес ще бъдеш с мен в рая. Разбойника на кръста не беше облечен по подходящ начин. Не беше член на църква. Не беше взел водно кръщение. Не говореше на непознат език. Той се спаси чрез вяра. Вярата е нещото, което ни легитимира пред Бога. Вижте, най-великия човек, роден от жена, Йоан Кръстител, какъв беше неговият външен вид? Облечен с камилска козина. И въпреки външния му вид, Господ го употребяваше, Божието помазание и благоволение бяха върху него и хиляди се покайваха заради словото, което говореше. Религията обаче винаги ще иска да те моделира по определен начин. Когато аз повярвах, първата домашна група или домашна църква, от която бях част, се наблягаше точно на светостта. Всички сестри бяха с покривала. И ние си мислихме, че светостта има общо с външния вид. Светостта няма нищо общо с външния вид. Нека думите на устата ми и размишленията на сърцето ми бъдат угодни пред тебе. Религията винаги иска да те вкара в определени рамки, да те моделира по определен начин. Легализмът те кара да разчиташ на неща, на външни неща, а не на Христовото дело на кръста, на Христовата жертва на кръста. Апостол Павел казва в Галатяни 2 глава 21 стих, той казва: не осуетявам Божията благодат. Обаче, ако правдата или спасението се придобива чрез закона, чрез външен вид, пазене на определен ден, пазене на Божиите заповеди, да, ние тези неща би трябвало да ги вършим, но не са те основата на нашето спасение. И апостол Павел каза: обаче, ако правдата, спасението се придобива чрез закона, то Христос е умрял на празно. Какво означава да осуетя Божията благодат? Това значи да се опитам да добавя, да донадя нещо към това, което Христос вече е извършил на кръста за мен. Единственият път към святост, към спасение, към праведност е чрез Исус Христос. Не са нашите добри дела, не е нашият външен вид.
не чрез религиозни дела и постижения, не чрез пазене на закона или определен ден от седмицата. Единствено в Исус Христос и нашата вяра в Него, ние имаме вечен живот и имаме спасение. Христос е умрал на празно, ако ти си мислиш, че чрез тези външни неща ставаш праведен. Неговата смърт, приятел, е предостатъчна. Когато Исус Христос каза свърши се на кръста, наистина се свърши. И ти и аз нямаме какво повече да добавим. Трябва да го приемем с вяра и да живеем свят и праведен живот. Да живеем живота на Христос на тази земя. Павел, пишейки до галатяните, той ги предизвиква. Той се опитва да внесе корекция в техния живот. И казва: о, несмислени, о, глупави, неразумни галатяни, кой ви омая? Кой ви омагьоса? Пред чието очи Исус Христос е бил ясно очертан като разпънат. Тоест, Христос е бил разпънат, каза свърши се и ние приемаме чрез вяра Неговата жертва. Това само желая да науча от вас. Чрез дела, изисквани от закона ли получихте духа или чрез вяра в евангелското послание? Апостол Павел има трудно време с църквата в Галатия. И той пише това послание, за да ги вразуми и да внесе корекция в техния живот. Проблемът е, че гласът на апостол Павел не беше единственият глас, който църквата в Галатия слушаше. Имаше други учители, имаше други проповедници и малко по малко църквата в Галатия беше заквасена с легализъм. Тоест имаше юдеи, които бяха станали християни, бяха приели Христос за свой Господ и Спасител, но те казваха на езичниците, че това, което Исус е направил на кръста, не е достатъчно. Те трябва да се образват, трябва да спазват определени неща от закона. И затова апостол Павел казва: забравете, не е там истината. Христовата жертва е достатъчна. Не плюс правене на неща, не плюс спазване на закона или образване. И Павел казва: не дейте да разчитате на тези външни белези. Само чрез вяра ние се оправдаваме пред Христос. Тези юдеисти или християни евреи са настоявали, че езичниците не са спасени, ако не спазват Моисеевия закон. И апостол Павел изцяло се противопоставя на тази позиция, като настоява в Галатяни 2:16, че човек не се оправдава, не се спасява чрез дела, изисквани от закон, а само чрез вяра в Исус Христос. И разбира се, ако ние имаме вяра в Исус Христос, ще живеем различен живот. Без да разчитаме на външни неща, на нашето облекло. Разбира се, трябва да се обличаме подобаващо, както казах, и прилично, и да не сме за съблазън. Религията винаги иска да изглежда добре в очите на хората. И днес много хора се опитват да угодят на други хора. Но ние живеем за аудитория пред един. И това е Исус Христос. И посланието към галатяните всъщност е GPS-а към християнската свобода. Посланието към галатяните е Магна Харта, т.е. началото на демократичното конституционно право. Т.е. ние сме свободни от властта на предишния ни господар, на греха, на закона, на неща, които трябва да вършим. Ние сме свободни, но с тази свобода идва и отговорност. Идват и привилегии, идват и права. Посланието към галатяните е като декларацията за независимост на американците или манифеста на княз Александър I Батенберг за провъзгласяване на съединението на княжество България с източна Румелия. Тоест, великите сили вече не могат да определят нашата съдба. Галатяните, посланието към галатяните, апостол Павел се опитва да каже на църквата: силата на греха, силата на закона вече не може да налага своя скиптър върху твоята съдба и върху твоя живот. Ти си свободен, Христос те е направил свободен. Посланието към галатяните ни казва за правата, свободите и привилегията, която имаме в Христос, и
и нещата, които Христос изработи на кръста за нас. Мисля си, че 4 или 5 пъти в това послание апостола споменава думата свобода. В Галатяни 5:1, ключов стих. Стойте прочие твърдо в свободата, не в закона. В свободата, за която Христос ни освободи, и не се заплитайте отново под робско иго. Какво е това робско иго? Закон, дела изисквани от закона, пазене на заповеди, обличане по определен начин, за да бъдем приети от Бога. Чрез вяра в Исус Христос ние вече сме приети. Посланието към галатяните също е наречено от богословите книгата на Мартин Лутер, бащата на реформацията. И реформацията, протестантството е крайъгълния камък, че праведният ще бъде оправдан чрез вяра. Единствено и само чрез вяра можем да бъдем оправдани. По никакъв друг начин. Чрез никакви други дела. И разбира се, винаги е имало хора със своите духовни идеи и разбирания. Затова юдеите, християни през първи век са учили, че новоповярвалите в Исус Христос трябва да се образват, ако наистина искат да са легитимни пред Бога, да бъдат приети от Него, да бъдат част от Авраамовото потомство. Вижте, Авраам не се оправда чрез образване. Авраам първо се оправда чрез вяра, а образването беше следствие, външен белег на това, което вече се беше случило в неговото сърце. Днес ние отново се оправдаваме чрез вяра. Без да имаме нужда да се образваме физически, но трябва да обрежем сърцата си. Вътрешно в сърцата си да решим да живеем и да служим на Бога. Поставете вярата и упованието си в Исус Христос. Повярвайте, че когато Исус каза на кръста «свърши се», наистина го имаше предвид. Ти и аз нямаме какво повече да добавим. Можем само с благодарни сърца и с вяра да приемем Неговата жертва на кръста. Не дей да разчиташ на външния си вид, не дей да уповаваш за спасение на религиозните си дела, Неговата, Христовата благодат е предостатъчна. И завършвам отново с този прекрасен стих, с който искам да те насърча, приятелю. Стой! Стой твърдо в свободата, за която Христос те освободи, и не се заплитай отново в робско иго. Бъди свободен, познай истината, ходи в Христовата свобода. И не дей да разчиташ на външния си вид, на начина, по който се обличаш, или на делата, които вършиш. Приеми го с вяра и че всичко е по благодат чрез вяра. Амин. Това бяха всички въпроси, зададени от вас за този епизод. Очаквайте скоро новите ни епизоди, а ние очакваме вашите нови въпроси. Благодарим на всички за благословенията и добрите отзиви, които ни изпращате. Оценяваме всичко високо. Бог да ви благослови! Нашият екип се разделя с вас до следващото ни предаване с думите от посланието на апостол Павел към Филипяните, 4 глава, 6 стих. Не се безпокойте за нищо, но във всяко нещо с молитва и молба изказвайте прошенията си на Бога с благодарение.